Уважаеми зрители, вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Предаване, в което продължаваме да следваме нашия принцип, да казваме истината такава, каквато я виждаме, без да се опитваме да изкривяваме, да огъваме и да се гънем пред нея, както някои видове протестъри правят напоследък. Разбира се, с това леко скучно сравнение, се опитвам да анонсирам коментара, който този път ще касае една криминална тема, но тема, която е дълбоко свързана с състоянието на политическия живот у нас. Става дума за това, че от няколко дни насам по всички телевизии и полицията обяви, че профилът във Фейсбук с име Александър Николов, между другото ще поговорим малко за това какъв е той, е профил на мошенник, който от няколко години насам системно убира представители на умните и красивите, взимайки от тях данни за кредитни им карти, лична информация и доста от тях е завлекал с пари. Една журналистка си призна, че само тя е завлечена с 13 000 долара. Можем да си представим с какви пари са улекнали всички останали. Този профил Александър Николов често ми е попадал пред очите в Фейсбук. Още в протестните дни на 2013 година дори си мисля, че той се опитваше да се заяжда с мен по някои теми. Спорили сме, карали сме се. И аз, вероятно подведен като всички останали, също мислих, че това е истински човек. Така активно спореше, така активно громеше комунистите, тройната коалиция, Орешарски, който по-късно, разбира се, се разви като еволюция в неговите мнения. Аз, разбира се, изтървах неговото развитие, но с оглед на новата информация прегледах профила му. Човека е бил активен член на Да България, призовавал е да се гласува за Да България. И в Фейсбук страницата му можете да срещнете всички клишета на протестърството. Лошата прокуратура, съдебна реформа, колко са тъпи хората, които не гласуват за десните партии и така нататък. И ето ти изненада. Умният и красив Александър Николов се оказа лицето Спас от Кочериново, който е развил този образ като схема. Това е Остап Бендеровщина на квадрат. Изключителна схема, замисъл за това, той да прибира пари от тези, които обикновено се изживяват и се самопредставят като елита на нацията. Тогава си казах, че историята обича да бъде много иронична. Същите тези, които днес реват от ожилванията на Спас от Кочериново, много обичаха да се подиграват на бабечките, които хвърлят от балконите си пари пред телефонните измамници, а видяхме сега на практика, че те не са по-умни от тези жени. Просто бяха хванати в толкова изящна и конспиративна схема, че повечето от тях още не могат да се усетят. Само че Спас от Кочериново се оказа много по-умен от тях. И това го твърде не с ирония, това го твърде не с сарказъм, това е реалното положение на нещата. Спас от Кочериново гениално е усетил нещо в протестърството, което аз от години се опитвам да кажа, но той го е схванал като пропуск и се е възползвал от него. При тях изобщо не е важно какъв човек си. При тях изобщо не е важно дори и какво точно има, какви точно възгледи имаш към за държавата, отечеството и така нататък. При тях е важно да влезеш в схемата, да повтаряш всички клишета, които те повтарят, да си неотличим от стадото, да си със същото оперение. И в момента, в който заговориш като тях, те те признават като част от себе си и ето виждаме колко много хора, които иначе биха се обявили за самата съвест на света и за гении, са постъпили по начин, който те си изглежда безумен. Дали са номерата на кредитните си карти на един човек, който никога не са виждали на живо и който присъства само като някакъв фантомен образ в техния Фейсбук. Същия този човек обаче спокойно можеше да се появи и в кандидат депутатска листа на Да България, тъй като за тях, пак ще повторя, дори не е важно виждането на живо, те нямат сетивата да разпознаят фалшивия човек, за тях е важно, че той говори онова, което говорят те. Колко е лош Цацаров, как Орешарски е брат на Сатаната, да живее Да България, как всички останали, колко са глупави всички останали, колко са прости и колко изостанали. Просто Спас от Кочериново е разбрал, че тези всъщност са една от най-глупавите части на българското общество. Съжалявам, че го правя толкова грубо като извод, но това е очевидното. Той ги е навързал по най-балъмския начин и ги е навързал, защото е усетил, че те се опитват да се държат като стадо. А там, където има стадо, няма интелект. Там, където има тълпа, не може да има никаква интелектуалност,
Ако не вярвате на мен, питайте Густав Любон, който във великата си книга «Психология на тълпите» е описал точно това. Тоест, умните и красивите по никакъв начин не представляват някакъв пик на индивидуалистично мислене. Те са като едно малко изолирано стадо, като малка политическа секта, която съществува виртуално, и Александър Николов, т.е. Спас от Кочериново, добре е разбрал това и успешно се е вписал в тази среда. Толкова успешно, че ги е приджобил всичките и вероятно си е увеличил два пъти стандарта, живейки с техните пари. В този казус обаче има и един друг голям проблем, който вече е много сериозен. Ако в първата част може да си позволим да говорим с ирония, то във втората част трябва да говорим с тревога. Спас от Кочериново, освен протестърска звезда, става и медийна личност. Той получава трибуна в БНТ, в БНР, карат го да пише в луксозния сайт Web Cafe, Web Cafe също така, купуват и сайт, направен от самия Спас от Кочериново. Само си помислете какво показва това за българската журналистика. Ти пускаш човек, за който дори не си проверил дали е истински. Пускаш го без лице по Skype, само с глас, защото камерата му не работила. Пускаш го като коментатор по БНР. Пускаш му статии, все едно той е някакъв истински анализатор. Аз прегледах статусите на Александър Николов на Спас от Кочериново. Те са банални, абсолютно неоригинални, в тях няма никакво чувство за хумор и те по никакъв начин не представляват нещо различно като гледна точка към света. Въпреки това, въпросният господин е получавал обилно медийно внимание. Но нали ролята на журналистиката е да се занимава с истината? Когато телевизиите не слагат един фантомен образ, т.е. продават ни лъжа, това е антижурналистика. Това е журналистическа криза в най-пълния вид. И съм убеден, че ако в друга страна, особено там, където има стандарти, се докаже, че някоя медия е дала думата на човек-фантом, на виртуална измишльотина, цялото ръководство на медията ще бъде освободено от постовете, тъй като тук вече говорим за криза на самата журналистика. Тук е било важно не самото лице, било е важно, че той ще повтори купчената глупости, които протестърите повтарят. Тук не е било важен самият Александър Николов. Важното е, че той се е вписал в модерната линия на мислене на градската снобария и заради това е получавал достъп до и е имал медийно внимание. Вие си представете каква липса на съдържание е това. Това е опаковката над смисъла, това е нокаут на истинската журналистика и е време да го признаем, че умните и красивите всъщност сами създадаха такива виртуални образи, тъй като повечето от тях са същите и политически, и обществени, и интелектуални балони, тъй като тяхното ниво е толкова елементаризирано, интелектът им е до толкова усреднен, че те дори не могат да разпознаят фалшификата сред тях. От тук нататъка повече. Казах го като ирония, но почвам да си мисля, че е истина. И тези същите, които бяха измамени от един Спас от Кочериново, твърдят, че ще преборят Пеевски. Боже мой, опазил ни Господ от такива борци. Благодаря ви много.